Ванкувър. Да, Канада. О, това не беше ли града с най-многото наркомани? Там вие май имахте някаква епидемия от наркомани, нали? Ванкувър. Аз той. Да не би да се бъркам нещо друг проблем. Друг крайсис. Ето го бе. Гледай. After BC's decision to decriminalize every drug. Да. Те декриминализираха там те декриминализираха там всеки един наркотик с идеята да спечелят войната за наркотиците, както го направиха в Португалия. 50% от населението им бяха пристрастени към хероин. Гениалното им решение беше да декриминализират наркотика, да създадат центрове, в които да им предлагат чисти игли, за да не се заразяват един от друг с спин, хив. Също предлагаха им чист хероин, а не такъв, дето е смешан с каквото и да е било там дилъра, дето им дава. Те оттам се лекуват леко по леко и в момента хората, като процентуално в държавата, които все още са пристрастени към хероин, е между 1 и 5%. Ще ви излъжа точно какъв, обаче процентът е много нисък и така реално си оправиха епидемията с хероин в Португалия. В Ванкувър се опитаха да направят същото. Там обаче проблема е, че те вече не са пристрастени към хероин, ами вещество, с което лейсват хероина, което прибавят дилърите към хероина, ами именно фентанил. Фентанил е много по-пристрастяващ от хероина, много по-евтин от хероина и много по-лесен също за производство и може да достигнеш някакви такива състояния, да се клатиш и да си от много ниски количества и затова няма спасение там. Улиците изглеждат така. Man, I've been smoking crack all day. What are you smoking at? What is it? You can OD and die from taking a dragon, where with heroin, that would hardly ever put you down. Do you think if someone offered you like, yo, you want to get in detox right now, you take them up on it? No, because I don't think that works, man. Yeah. You have to be ready. The government controls the drug trade and always has. Let's make people like me the bad guy. Let's make the unwanted middle children the bad guy. There's lots of extortion. The women are actually the people that run the street, and they're all very mentally ill, and you don't know if you're just going to get clipped off the side of the head when you're just sitting there minding your own business. As we speak, this young man is pulling out the torch and he is going to light some meth. And it's done in the open. I mean, these people are insane. Here to watch the full video. 1 year. Страшно. Това е, значи, ето преди 2 години все още ги има този проблем. Все още. Гледай. То направо грешно. Така се разхождат. И между другото, даже това е, понеже са постоянно надрусани, това им става постоянното състояние да са така наклонени, защото фентанила те кара да изглеждаш по този начин, до такава степен, че някои се изгърбват тотално и гърба им изглежда така постоянно и не могат да се изправят в право положение. И ходят така. Гледай го по това. Той е on another dimension. All drugs legal here. Франкфурт не е толкова зле. Бил съм във Франкфурт. Бил съм и в Хамбург. Халбанов много зле. Пълно с бездомни наркомани, с принцовки навсякъде. Не е толкова зле, колкото във Ванкувър. Ванкувър е страшно. Виждате, Хамбург не е толкова зле. Ами брат Сорка, ама никой не е отишъл да им дава наркотици. Аз съм имал проблеми повече от трева, не съм пробвал. То не говориме за трева тук. Не говориме за трева. Говориме за фентанил и хероин. Нещо, към което вземеш ли го веднъж, си закачен. И измъкването е много трудно. Даже Кари ми е разказвала, защото тя учи такива неща за зависимости в психологията. Хората, които се пристрастяват към хероин и употребяват хероин активно за повече от 6 месеца, след това трябва да са на метадонова, което е също опият, метадонова терапия до края на живота им. И без опият в системата им, те не могат да живеят. Разбираш ли? До такава степен тялото им спира
да произвежда допамин и ендорфин и това, което ти трябва за да съществуваш и да чувстваш щастие, примерно, или някакви съвсем нормални нужди, като това да станеш, да си скъпеш, да си измиеш зъбите, да съществуваш, да си човек, всичко това е свързано с рeward системата допамин и ти като мозъка си го вкарвал в състояние, където си пренаситен от допамин, в един момент тялото спира да го произвежда. И ти изпадаш в състояние, които не можеш да си ги представиш даже. Страшно е. За такива хора и сега в Ванкувър няма спасение. Просто няма спасение. Това е. И да ги декриминализират и да такова край, те са закачени. То даже по някои фестивали имаше безплатно да тестват, за да знаят дали са смесени с бокуси или чист хероин. Не, по фестивалите не предлагат само за хероин специално, ми за всякакъв вид парти дръгс. MDMA, всичко LSD, дали е лесното с нещо, за да знаеш, че това, което взимаш, е реално това, дето взимаш. Аз не знам за фестивали, дето... Това са сигурно много скучни фестивали, където някой си има хероин. Аз наистина, примерно, не мога да си представя някой да ходи на Tomorrowland и да взима хероин. Walking Dead in Real Life. Не е толкова зле, живея в момента във Франкфурт от няколко години. Ето да, и Джони казва, знам, че Франкфурт не е зле. Не е Ванкувър зле. Ванкувър е много зле. Ама това си е техния избор. Идва момент, в който вече не е техен избор. Самия наркотик им контролира живота. Никой не е отишъл да им дава безплатно. Те буквално им дават безплатно да друсат. Защото е декриминализирано. И то, примерно, да се надрусаш там с фентанил не е скъпо. И то това им става лайфстайл. Да си... Какво искаш да кажеш? Ти си ми разказвала, че първоначално ходиш всеки ден и после се опитват да ти го дават дозата за седмица, дозата за месец и не е на твоя отговорност. Да, това реално е... What the dog doing? Мерси за фоллоуа. Реално го правят с цел, за да може да се следи здравословното състояние на човека и дали е чист. Ако е чист и продължава да бъде чист, продължение на период, който е поставен от самата болница в случая или рехабилитационен център, след това те преценяват, окей, този човек, виждаме, нали, спазва си границите, не взима, чист е, следователно може да му позволим... Не прекалява с дозата. Не, че не прекалява с... Той не може да предруса с метадона. Как да не може да предруса? Не мисля, че... Как? Това е опият без одор. Ама Буба, те му дават дозата за ден. Да, обаче като му дадат дозата за месец или за седмица, да видят дали ще... Дали пак да видят дали ще. Това означава, че човека е разумен и че може да се справи с това нещо, да си го взима както трябва. Тогава реално се преценя, че могат да му дадат. Първо почват от 3, 4, 5 дни, не за месец веднага, нали, пляя се ти за месец дозата, не ме интересува, оправя се, защото човека може да се убие в такава ситуация. В Швейцария има много деца се самоубиват. После цук аусгефален, влака го няма. Да. Се чуди защо. Това някой се е фърлял пред него. Честно казано, аз това да си мисля, ако съм в някаква такава позиция, съм хероинозависима, аз по-добре да се самоубият. Няма ти като жив организъм, на тебе това ти е сейфти механизъм, тялото ти, на каквото и да си, освен ако не си предрусал, ще прави всичко възможно да останеш жива. Това е единствената цел на една клетка, жива клетка, е да остане жива и прави всичко възможно да остане жива. Така но има много хора, които се самоубиват, които не могат да издържат метадоновата, преценяват да се самоубият. Да, ама не са повечето. Ама не с наркотици, не от свръхдоза, това е странното. Да. Защото много от тях не се самоубиват. Защото свръхдозата... Говоря за статистики, които са в България, не говоря нали... От свръхдозата ти спира реално автономността. Това, примерно, да дишаш. Нали така умират повечето. Защото нали ние имаме като... Свръхдоза? Да, защото нали ние имаме като човешки създания, имаме автоматичното дишане. Човек може да диша съзнателно и несъзнателно. Нали, несъзнателно, за да съществуваш. Сърцето ти бие също несъзнателно, за да... Обаче дишането специално е нещо, което може да прави съзнателно и несъзнателно. В овердоз ситуациите на тебе дишането ти спира. Той е автоматичният процес да дишаш спира. И мисля, че от това умират. Сърцето ти спира, Буба. Спира да изтласква кръв. Също така съм чувал, че това е една от причините, че спираш да дишаш, а втората от причините е, че рефлуксът спира да работи. И ако си ял нещо преди това и тръгнеш да повърнеш и си по гръб,
хората умират от това, дето се задавиш. задавят с повърнята им. Звучи гнусно, Да. обаче е така. Да. Това, дето рефлукс е това, дето държи стомашната киселина надолу. И хора с нарушена рефлуксна дейност имат киселини. Това са така наречените киселини. То същото е примерно и когато си злоупотребил с алкохола. Затова, ако един човек е много интоксикиран с алкохол, има тежка интоксикация, в никакъв случай не трябва да се остава човека да лежи по гръб. Трябва да бъде настрани, защото може да се задави с домашните си течности. Да прочетем малко чата. Аз затова спрях и да си купувам трева, защото не знам с какво я друсат. Не, че съм пушил редовно 1-2 пъти в годината. Не, това за тревата е нещо безобидно. Това нещо трябва да го направят легално навсякъде. Това никога няма да спечели правителството да War on Drugs за някакви такива неща. Нещо, което се консумира всеки дневно от милиони. Ако не е сигурно милиард. Това примерно в Германия го направиха легално, в България ще го направят легално, може би няма да е следващите 5-10 години, обаче в един момент се осъзна, че държавата аджеба може да прави пари от това и да го продава легално. Реално е по-добре да бъде легализирана. В момента е декриминализирана. Къде е декриминализирана? В България не е декриминализирана. Не можеш е. да си отглеждаш. Не, може обаче Как да и взимаш с рецепта. Да, ама това е вече медицинска трева. Да. От друга форма е. И там си имаш по-ниско- зелена рецепта, нали? Ти си ти дават. Да, Ама кой знае каква е? Самата Някаква наситеност, плява. то няма ТХC вътре. Има само СБД. медицинска. Аз имах предвид, че не само заради наркотици се убиват, защото Мартин каза, че в Швейцария има наркомани. Всякъде има наркомани. Просто най-лошото нещо, към което човек може да се престрасти, са тези хардкор наркотиците, дето са мeth, кристал мeth, дето е хероин и фентанил. В момента има в целия свят някаква епидемия на фентанил, особено в Дори Америка. България.